Марти, я погледни тук. Гледай там. Марти, кой беше това, дето мина? А, ела да видим, байбагата ще дойде още един път. Ела тук напред, тук ела. Я ми кажи, кой мина от тук? Багата и кой още? Да. Е, виж кой идва, виж сега кой идва там на улицата. Ела да видим, той чичото слезе там, виж чичото какво прави. Виж чичото изпразни едната кофа. Я стани, стани да видиш хубаво. Изправи се да видиш хубаво. И дойде ли гарбич трака? Взе ресайкъла. Ето виж сега кой идва, виж.